Здравейте, приятели! Казвам се Христо. В това видео ще ви покажа две места за курсовете ми по ашладисване тая събота и неделя на терен с хора, който желая да се присъедини, и две интересни калемчета от орех. Но първо местата за ашладисване: събота 3 февруари 2024 година, 10:30 часа се събираме в село Черна гора, Чирпанско. Сборният пункт за 10:30 в събота ще бъде тухларната до прелеза от към страната на Чирпан. Това е в село Черна гора. И след събирането по-после се преместваме на друго място за самото обучение, така че който желая да дойде на време. Сборният пункт прелеза тухларната в село Черна гора, Чирпанско. А в неделя, пак от 10:30 часа, се събираме на братската могила до Розариума в град Пловдив. Това е градско парково мероприятие, да го наречем, но обучително за ашладисване. Пак е с дивачки, пак ще има показно обяснение и разпознаване на дивачки и как се справите с оформянето и с присаждането. Всичко това в неделя 4 2024. Интересните калемчета от орех са това и това. Какво е интересното? В тях има и няколко пулки. Те, разбира се, доста силно вървят нагоре. Измешани са с дивото от подложката. След малко ще обясня защо и какво се случва с тях. Стартирах преди 3 години ли беше с майското на орех, даже малко бях закъснял, с прерязване на ствола на едно сравнително голямо дръвче и 4 калема под кора потител бях сложил тук, увил, защитил, тук отдолу е остатъка от найлона, пръс, бях насипал пръс, както съм показвал в клиповете и пак показвам. Но тези калеми не успяха, най-вече защото наследниците на имота, все пак е имало на това дивото място наследници хора, които са минали от тук, от незнание, тръгват да ръчкат, махат, разкачат, събарят тези калеми, защото са се чудили какво се случва с тяхното прерязано орехче. То в тяхното място съм орасал орех, не е с някакъв много специален сорт. И след разяснителна кампания от моя страна, разбира се, годината беше провалена. След разяснителна кампания от моя страна, те се съгласиха отново да присъдя на следващата година това, което е избило, понеже орехът е прерязан сравнително ниско. Изби само от корен, отдолу изби. И аз на някои от по-силните съм сложил калеми. И два от тези калеми, хубавото е, че диаметрално срещу положно са се хванали и силно се развиват. Като лятото, тук е охраната на терена и все пак и охрана си има мястото. Той е приятелче. Оставил съм лятото и от корена от подложката да избият ореховите клони. Защо? В летните месеци юли и август отначало се чистят присадките. Обаче в летните месеци юли и август, ако нямате поливност на дървото, т.е. не вие във двора да упражнявате агротехника, съществува огромна опасност по-голям размер дърво да бъде убито, дори да са хванати калемите или много от корените му да загинат. Така че юли и август прекаления честник на присадените силни дървета може буквално да ги убие, да ги унищожи, въпреки че калемите са се хванали. Това се отнася особено ако калемите слабо растат, а вие чистите като ненормални лятото. Затова важните две поуки, които искам да обърна внимание днес, критично важни поуки. Едната е, че едната година дори да имате неуспех, дори да имате някаква засечка с хора, които са ви повредили присадките, следващата сигурен успех. Ако вие сте сериозни, ако вие сте хора, следващата сигурен успех. Другата поука, че лятото не бива да бъдете прекалени честници, специално месеците юли и август. Прекаления честник и Богу не е драг. Желая на всички създателен успех и който желая да заповяда в Чирпанско и Пловдив.